Часът е 13. Новините на Радио Шумен с Олза Стаменова. От години този глас информира слушателите на Радио Шумен за важното до този час, но няма да бъде разпознат журналиста, дори да се блъснат в него на улицата. Уважаеми телевизионни зрители и уважаеми слушатели, магията на радиото е зад кадъра. Казваш нещо и слушателя си те представя много по-хубава, много по-истинска и много по-такава, каквато на него му се иска. Просторна фантазията, това е радиото. Има и страст, има и забавление, има и трудности, но както неотдавна така с мои колеги сме си говорили, не е лесно, но е интересно. За мен радиото е приключение и се надявам да продължава да бъде. Аз съм Розалина Чернева, натално режисерският пулт е Розалина Райчева. За рождения си ден работещите в Радио Шумен си пожелават. Трябва да направим така, че да запазим това доверие, което аудиторията има към Радио Шумен и да го увеличаваме, защото в крайна сметка точно доверието на хората е онова, което ни държи в ефира, онова, което ни кара да се развиваме, което ни кара да бъдем по-добри, по-информирани, по-критични. И ние ви пожелаваме от сърце, колеги, успех!